Здравейте! Ето тук може да видите целият процес по гравиране на една стъклена чаша. Първо, естествено, трябва да започнем с почистване на изделието. Аз лично ползвам изопропилов алкохол, 99% мисля, че е. Висок е процента и започваме да търкаме с микрофибърно парцалче в случая, докато останем доволни от крайния резултат. Не трябва да има прах или отпечатъци. И след малко започваме втората част. Това е лазерна хартия, която се използва за гравиране. Отрязваме си нужното парче според дизайна, който искаме да гравираме. Естествено, малко по-голямо от нужното, за да си оставим марш за грешка. Тук, за да се нанесе тази хартия, се потапя във вода. Аз лично я правя леко топла. Така най-добре работи при мен. Около минута, 2-3 най-много и започва да се отделя. Сега ще видите. Вадим и поставяме внимателно върху чашата. Имате на предвид, че е доста крехка и трябва да се внимава да не се скъса. Тук започваме да изглаждаме и да махаме мехурчетата с въздух, подобно на поставяне на фолио върху стъкла на автомобил. Може да използвате каквото работи най-добре за вас. Тук съм го забързал малко, понеже процесът е дългичък. Трябва да стане идеално гладко, за да стане хубава гравюрата. Подсушаваме съвсем леко, не е нужно да чакаме много, набързо през лазера. Тук ми отне около 3 минути, тъй като изпробвах по-прост файл. Ето така изглежда. Сега, за да отлепим хартията, аз отново използвам вече по-топла вода и го оставям да престои 5, 10, някой път 15 минути. Колкото повече престои, толкова по-лесно се отлепя, поне при мен е така. Но в повечето случаи имайте на предвид, че остават микроскопични детайли, които трябва после да ги отстраните допълнително. И това е крайният резултат. Мисля, че стана добре.